Прибрах се в България с най-голямото желание да се включа в една такава градина, но за мое голямо съжаление не съществуваха такива. И тогава започнах сам да се занимавам с него, т.е. започнах да се опитвам да намеря съмишленици, опитвах се да намеря терени подходящи, които да могат да се използват. И в един момент се стигна до ето тази градина, която сме в момента, която съществува от 2015, която е една от горе-долу най-старите даже в Европа. И функционира все още. Принципът на работа на градината е сравнително отворен, т.е. всеки може да получи парцелче в нея, върху което да си гледа каквото пожелае. И няма някакви конкретни правила относно това какво се отглежда, как се отглежда, какъв е принципът на отглеждане. Стига да имате желание, съвсем спокойно може да започнете. Хората, които участват в градината, са най-различни, от абсолютно всички класи, от абсолютно всички възрасти. Най-младият ни градинар на времето беше на 14, най-възрастният на 78. За момента това все още си е останало като принцип. Няма значение кой сте, няма значение откъде сте, няма значение с какво се занимавате, няма значение какво работите. Абсолютно всеки е добре дошъл. Подбудите са най-различни. Едното е чиста социализация. Второто е отглеждането на чиста храна, според техните разбирания за чиста храна. Третото е самото място, пространството, социално пространство, което може да отидете съвсем спокойно, без да се притеснявате за абсолютно нищо, да комуникирате с хората, да си обменяте идеи, да разговаряте за най-различни неща. И другото е бягаш малко от града. Макар че си в града, ти си извън него. Защото това е един вид защитено пространство, където можеш да вземеш глътка въздух. Общината не го разпознава като дейност, която може да бъде извършвана в града. Не подпомага по абсолютно никакъв начин градинарството. И макар и всичките ни опити да комуникираме с тях, да им предлагаме и проекти и всичко останало, те отказват да работят с нас. За тях е по-важно един терен да бъде предаден, продаден или даден под наем на някого, отколкото да бъде предоставен на гражданите. Макар че никога не сме им искали пари, т.е. всичките градини, които някога са оперирали с нас, винаги финансирането е идвало от самите нас. Т.е. никога не сме искали пари от Европейския съюз или от държавата или от общината. Не сме кандидатствали по проекти, нищо не сме правили. В случая не е комунален тип този тип градина. Беше комунална, но с годините се промени и се превърна в парцелирана, т.е. всеки си има своето парцелче, всеки си работи на него и всеки си взима продукцията, която си е неговата. А колкото до комуналния тип, за съжаление се оказа, че на нашата територия не работи, защото идват ужасно много хора, които помагат и които се занимават с това нещо. Копаят, съдят, плевят, цялата дейност, която е свързана с една градина, но в последствие, когато дойде време за продукцията, те се отказват и не искат да я взимат. Повечето хора, които идват, са без абсолютно никакъв опит. И лека по лека с годините и с сезоните започват да се учат на това какво е една градина, как се гледа, започват да говорят с хората около тях, как те гледат, каква, ако искате идеология, го наречете, изповядват спрямо градското градинарство или градинарството въобще и се учат. И през годините са минали доста хора, които са се научили тук и са започнали градини някъде другаде. Било то на село, било то комерциално, било то в други части на София. И това е също една от целите на тази градина конкретно, да могат хората да се научат как се гледат растения, как се обгрижват, колко работа изисква и така нататък.
Всичко започна, с една счупена мотика и с опитите ми да отгледам няколко растения и се превърна в един огромен парк, който в момента съществува и в който се намираме. И където хората съвсем спокойно, чрез общуване, се научават един други му как се гледат различните растения, как се обгрижва почвата, защото това е също ужасно важно. Почвата не е нещо, което просто може така да го използваме. Тя трябва да бъде гледана, трябва да бъде подхранвана, трябва да бъде обгрижвана. И с годините човек се учи. И в последствие приемете го като един учебен център, в който можете да дойдете да се научите кое нещо как се прави.